че изиграхме един добър отбор. Да, не успяхме да победиме, но като цяло мисля, че ние бяхме отбора, който създаваше ситуациите. Така, за наше нещастие не успяхме да ги реализираме. Мисля, че имахме достатъчно наброй, в които можеше да отбележим гол. Но липса на концентрация, мал шанс или майсторство ни попречи така да отбележим гол и да победим. Господин Дунчев, навярно единственото, от което не сте доволен е резултата. Надиграхте съперника, само не го победихте. Така е, наистина. Казах им вътре на футболистите, раздадоха се, хвърлиха доста усилия и нещо, което ни липсваше наистина беше да завърши удар. Имахме и Карагия, имаше и Лъчо Котов, имаше Светло Ковачев, не успя да бъде последните минути една топка. През първото Вутов също имаше един удар, който не успя да намери очертанията. Пак казвам, ситуации създадохме, но за жалост не успяхме да караме гол. Какви са вашите шансове за продължаване напред според вас след тази среща? Все още имаме шансове. Не бива да ни отписват, ако Хит мисля, че имат предимство с изкуствения терен там. Ще отидем и надявам се да играем отново със самочувствие, да покажем същата игра, но този път ако може да реализираме гол.